Ръката не забравяй, намали скоростта. Така, диагонал. Опа! Кофти грешката, почваш да я правиш. От право положение да завъртиш. Не става. Дей да бърдиш, моля ти. Сгъвай, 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 сгъвай. Изнеси борда в другата половина с диагонал на суич. Диагонал на суич. Точно така. Ръката. Опа, не забравяй задната ръка, те обърк. Само едната ръка напред я дръж. Това е. Е, това вече е достойно за Оскар. Много добре се справя. Малко бърза, ама ще се отправи. Точно така, Мони. Браво! Супер! Супер! Ево, какво ще кажеш за зрителите? Супер! Ще чупи телевизора направо.